Круизна агенция Conti-Trans M ви кани на морски круиз с ултралуксозните кораби на Regent Seven Seas Cruises. Очаква ви необикновено all-inclusive преживяване. Любезните домакини са се погрижили за всичко. За вашето спокойствие и удобства и за перфектното персонализирано обслужване. Чувствайте се като у дома си, без притеснения за дрес-кода и формалностите в облеклото. Безплатното пране на дрехи е само дребен, но толкова съществен детайл от пътуването, особено до далечни дестинации. Светът се открива пред вас с круизите на Regent. Изследвайте го по най-автентичен начин с безбройните организирани брегови екскурзии, включени в цената. Потопете се в едно великолепно кулинарно пътешествие. Насладете се на всяка хапка в многобройните гурме ресторанти на кораба. Разбира се, всичко е включено в цената. Ползвайте интернет колкото и когато пожелаете. Той е включен в цената. Поръчайте си романтична вечеря на верандата или закуска в леглото. Услугата е напълно безплатна. Насладете се на моментите в спа-центъра. Може да ползвате зоната за релакс и сауните напълно безплатно. Поспрете за миг и си поръчайте нещо от бара. Споменахме ли, че на ваше разположение има огромна селекция от всякакви напитки от популярни брандове? Може да гледате прекрасното вечерно шоу в театъра. А защо не и да потанцувате? И разбира се, не е необходимо да давате бакшиши, защото такива нито се изискват, нито се очакват. От вас се иска само да се наслаждавате на живота с круизите на Regent Seven Seas Cruises. Посетете уебсайта за круизи www.contitrans-m.com и се убедете за консултация и резервации на телефон 08 7 9 5 2 1 006 или ни пишете на email info@contitrans-m.com.